Ами аз, дали знаете, че винаги казвам там, къде са нашата ми победата. Аз съм си фен на Локомотив и Локомотива от днес тръгва пак по надолнище. Вече от тук нататък аз мисля, че момчетите ще бинат духа и ще ми видите в първите редици на началното училище. Преди мача казахте твърда победа за Локомотив, познахте, поздравления за което, но имаше ли момент, в който се съмняхте в трите точки за Локомотив? Значи, когато съм казал нещо, то е станало. Щом вътрешния глас ми говори, той ще ти каже резултата, ме ще да го играеш. Господин Крушански, казахте, тръгваме на някъде с Локомотив. Това значи, вие сте част от Локомотив, от управлението или просто фен на Локомотив? Аз съм един от талисманите на Локомотив. Това малката ми стои горе, най-отвисоко. Така че тя се стои там, духа на Крушански, винаги ще е на стадион после. И Локомотив. Имате ли участие в управлението на Локомотив? Все още да. Да коментирате ексцесиите по трибуните? Вижте, аз с нашите момчета, винаги когато е станало нещо, съм решавал въпрос. Отивам и го решавам. Няколко пъти съм ги можел, те ги е страх да отиват към тях. И никакво не е страх да не ги пускат на стадион. В Аржентина, в Бразилия, такива въобще не ги допускат да влезат вътре. А ние тук позволяваме да първят ръчети, полицията ги пази и даже и шамарши им ударят. Аз съм шефа на полицията, до сега съм ги изринал с лопата. Трябва да има някакво наказание, докато не се стигне до там, няма да има никакви успехи в това начин. Защото не дай си Боже да й окрилява някой или да я отрепва човек. Ей, тогава какво ще може? Чакаме това да стане, да ги вземе решение. Значи, ако аз ще предложа на футболния съюз, на такива мачове, феновете на гостите нямат да стъпват на стадион. И край. Така е навсякъде. И са го решили хората, не заради това, че са пълни от нас, да се предпазят от ексцесите, които са. Винаги сте убеден в резултата, както казахте, че победа за Локомотив, знаете ли резултата, предварително знаете ли как ще завършат? Тази година ще се настанат малко и ще прескочат миналото много по-нашето. Късмета на лото! Поне ще се касират за Европомир. Като гледам другите отбори, значи още малко ни трябва.